Сега ще направим едно кратко филмче как се настройва и как работи системата Пацокоптер. Значи, това е апаратурата. Имаме много възможности и функции, които могат да бъдат командвани и управлявани чрез нея. Значи, основните команди са елерон или елеватор, ръдер, тротъл, т.е. летение напред, назад, наляво, надясно, ротация около оста и газ, т.е. движение вертикала нагоре-надолу. Този трипозиционен ключ включва три различни режима на работа на системата. Първият режим е нормален режим, т.е. акробатичен, както му се вика. Системата работи основно на жироскопите и почти в стабилизацията ни участва акселерометър и компас. В момента съм ограничил ъглите на отклонение до 45 градуса, за да е по-спокоен модел. Втория режим е така наречения режим за помнене на ъгъл. Значи, в момента, в който зададете някакъв ъгъл на наклон и пуснете, модела ще запомни този ъгъл и ще се движи по този наклон в тази посока с тази скорост, която сте му задали. На практика, ако върнете обратно рязко, той отново ще се застане в хоризонтално положение. По този начин, само с почукване на лошчето, можете да стабилизирате модела да стои в някаква позиция, в която на вас ви харесва. И третия режим е така наречения режим на хоризонтиране, който се намесва вече 100% акселерометъра и модела застава абсолютно хоризонтално, без значение от страничните въздействия, когато пуснете лошчето. Значи, когато лошчето застане в средно положение, модела, без значение дали има някакво отклонение малко или много в границите на 10% в плюс или в минус, той ще застане хоризонтално и ще стои там, където сте му казали. От това копче управлявам режима. Значи, той се активира в момента с звуков сигнал, режима за помнене на височина или заключване на височината. Когато го щракна, модела ще запомни височината, на която се намира в момента и ще я задържи. Както и да движим след това, на практика можем да не коригираме височината от лодчето за гъста. Модела ще се стои на едно място в вертикала, което е удобно, когато ви трябва другата ръка, за да извършите някаква операция или да снимате. От тук се управляват GPS режимите. В момента GPS е изключен. Налични са само 5 сателита, което точността ще бъде малко по-малка от размера на поляната, на която се намираме. Втория режим е че се активира. Втория режим е запомнене на позиция. Значи, отчитайки координатите от GPS-а, модела ще зависне в една точка с тези координати и ще се стреми, в зависимост от броя на сателитите, които са налични в момента, да поддържа тази позиция плюс-минус точността, която му позволява координатната система, в която се намира в момента, т.е. от броят на сателитите, които са активни. И третия режим е връщане в къщи. Когато го щракна и предварително съм запомнил позицията, от която съм излетял, модела ще се върне самичък, без значение къде се е намирал, в позицията, от която е тръгнал, ще зависни и ако е активна функцията автоматично кацане, ще кацне, или аз трябва да изключа системата и да го кацна ръчно. Тук има една малка екстра, която се нарича отново връщане в къщи от това копченце, но това е ръчно връщане в къщи. На практика, с помощта на компаса, модела винаги запомня позицията, в която се намира място, откъдето е излетял. И без значение неговата пространствена ориентация, когато включа този режим и дръпна лоста към мене, този лост към мене, модела ще тръгне да се прибира самичък към мен. Винаги, без значение как е ориентиран. Напред, назад, няма значение, винаги ще се прибира. Обикновено не я ползвам, защото ме обърква като лете с нея. И още една много полезна функция, това копченце. Това е функцията автоматично изпълняване на маршрут, който предварително е програмиран и заложен в Пацокоптера. Когато го щракна, модела ще обходи
няколко точки, които аз съм задал и ще се върне в точката, от която е тръгнал. В момента може и да успея, ако успея да хвана още няколко сателита да ви го демонстрирам, може и да не успея. Смятам да излитам. Значи ще излетя в нормален режим и после ще превключвам последователно режимите, долу-горе да добиете представа за какво става на въпрос. Да, има още няколко полезни режима. Значи имаме 4 сета от режими и пит настройки на цялата система. Значи, те се активират чрез комбинация от двете ловчета. Значи, даваме ловчето в крайно дясно долно положение и това ловче в крайно ляво. Снимай модела. Мигва светодиода веднъж и изпилква веднъж. Значи, това е първи сет. След което по същия начин можем да изберем втори сет. Светодиода мига 2 пъти и изпилква 2 пъти. Трети сет и така нататък. Аз летя в момента на първи сет. Има режим автоматично тунинговане, автоматичен тунинг на модела, т.е. когато излетя и штракна това копче, задържа го в хоризонтално положение ръчно повече от 6 секунди и штракна това копче, той ще си запомни абсолютно автоматично показанията на акселерометъра и оттам нататък това ще бъде за него базовата настройка, но не го активирам този режим, защото в момента моделът е добре настроен и няма нужда от него. Използва се обикновено при първоначално излитане или когато не сте сигурни какво точно правите. Излитане. Излитането става активиране крайно ляво долу. И светодиода светна и системата се разпищя. Включваме задържане на хоризонт и в момента моделът се задържал хоризонт, но не е нестабилен в вертикала. Виждате, движи се нагоре-надолу, пропада лекичко. Сега ще го задържа и ще стракна задържане на височина. Ето, модела вече заключи височината и мога да махна ръката от гъста. Ето, пропада малко при движението напред-назад и се възстановява обратно височината. Сега ще го докарам близко до нас и ще се опитам да го сетна на по-малка височина. Изключих автоматичната стабилизация, той почна да пропада. Даваме леко газа да го докараме и го довеждаме на близко. Сега ще го заключа на тази височина. Малко е трудно заключване на ниски височини заради турбулентите. Ето заключане вече. И сега той ще си държи тази височина, която съм му задал. Мета се заключва, ще се разхожда в полянката. Ако имаме малко повече валидни сателити, ще се закове на една точка, но понеже сателитите са само 5 и точността е около 30 метра, поляната е около 50, ще се разхожда из поляната колкото се иска. Ето.
Казвам да ще го прибера вече. Изключвам стабилизацията на височината, да се дигна нагоре. Мога и да го заключа и там. Заключихме го. Тут отърва сигнал. Айде, изключваме.